Моноспектакълът не е за телефон, е последното предизвикателство, в което се впуснахте. Това е първия ви моноспектакъл. Въпреки че на сцената сте придружени с гласовете на актьорите от Хасковския театър, все пак сте сам. Как се чувствате сам на сцената? Ами, всеки актьор трябва да изпита това усещане, когато се почувства готов за него. Аз го отлагам с години. И ако не беше Лин Рахне всъщност, чиято е идеята да започне да се пише този текст, който после заедно с Лиза доразвиха. Всъщност, ако не беше Елин, това нямаше да се случи. Той започна да го пише директно за мене. Мога да те ползвам като модел за пациентките ми. Да, след малко влизам в операция. Кога един актьор е готов за моноспектакъл? Какво трябва да му се е случило преди това или да не му се е случило преди това? Как разбираш, че си готов за това приключение? Трябва да имаш някакъв опит натрупан и така да прецениш за себе си дали си готов. А дали наистина си готов, това публиката може да прецени. Така ще понякога човек няма съвсем реална представа за себе си. Най-скъпия пакет е платиният. А, да, да. Той ще е. Чуваш ли, бе? Да, госпожо. А как е името ви? А, да, да, скъсве. Какво показват представленията до сега? Вашето усещане? Как се приема от публиката? Доволен ли сте? Да, доволен съм. Представлението имаше всъщност хасковска и софийска премиера. Като Хасково държа да кажа, че мина по-добре. Да, публиката беше страхотна в Хасково, каквато винаги е била. Аз съм погребален агент, а не убиец. Аз ще на трупове не ги сея, ако ме разбирате. Ало! Ало! Режисьор на този моноспектакъл е вашата сестра, Лиза Шопова. Лиза, да. По-лесно или по-трудно се работи с човек от фамилията? Ами, това не е четвърто представление. Ако не бъркам, в началото не беше лесно. Но постепенно така усещаме, че мислиме в една посока и не, че не спорим и не се караме, но така важното е, че от един момент нататък вървиме заедно. По-лесно ли е, когато е човек от фамилията? Не, не смятам. В момента, в който работиш, няма роднински връзки. Просто няма как да има. Ако за 6 месеца удвоиш дневните норми без да пада качеството, аз ти гарантирам помиловката година. Ще ми трябва свежа кръв в бригадата. Който поискаш? Сатъра. Абсурд. Кой идиот изкара Сатъра от смъртния етаж? Аз. Филмът В сърцето на машината ще излезе по кината тази есен. Вие имате участие там. Много хубав филм. Аз гледах трейлера и е много впечатляващ. Аз гледах филм, имаше закрита прожекция и съм много впечатлен. Влачки. Аз. Включвай струга. Слышишь ли? Тя му скина главата. Бекински, там си! Този филм го направиха хора, които разбират много от това, което правят. Мартин Макариев, режисьор Андрей Андреев, оператор, неговата работа е изумителна. Много актьори, не мога да ги изборя всичките. И това е една мъжка история. Една мъжка история,
в едно затворено пространство. Барикадирали се в цеха и държат заложници. Кои са заложници? Растео. Ето ви чака всички. Опитвам се да ви спаса задницата. Но затвор се замисля. Похеми! Няма да изляза добро другаря началник. Ще излязат. Стига да разберем какво искат. Имаше ли предизвикателство за вас в тази роля? Чак предизвикателство не. Мисля, работа. Не, а нещо. Каква е темата? Свободата? Темата на филма? Да, най-общо казано е свободата. Свободата и какво са готови да направят едни хора в името на свободата. И то дори не в името на тяхната. А за вас какво е свободата и какво сте готови да направите за нея? Вашето разбиране за свободата, какво е? Не съм се замислял. Свободата е да можеш да кажеш това, което мислиш. Да не се чувстваш длъжен да правиш неща, които не харесваш. Всеки има някакви свои представи за свободата. Лично аз предпочетах преди 20 години да стана свободен артист. Нали? Може би това е също част от усещането за свобода. И трябва да си готов да платиш цената за своята свобода. О, да, понякога е много тежка цената. Защото когато си някъде на заплата, тя може да е малка, но е постоянна. Нали? И човек привиква към това да се справя. Когато си свободен, понякога може телефона да не звъне с година. Няма да ти се разбира. Искам само да се почувствам отново човек. Според мен, човек се чувства свободен тогава, когато е добре. За да бъде човек добре, трябва да бъде здрав, трябва да има работа, да има нормални взаимоотношения с хората около себе си. Ако всичко това е наред, да, човек е свободен. А отказвал ли сте роля? Доста. Защо? Какви са били аргументите? Защо сте готов да откажете роля и работа? Ако не ми харесва. Ако не ми харесва, това е... Имате стандарт? Не, просто или ми харесва, или не ми харесва. Даже парите не винаги са решаващи. Защото човек може да направи нещо и без пари. Стига много да му харесва. И това обикновено се връща после, по някакъв начин. А случва ли се да откажете роля и след това да съжалявате за това? Не, не. Не ми се случва. Амбицията помага ли пречи на актьора? Задължително е. Ако не е амбициозен, ако не иска да побеждава в кастинги, ако не иска да се състезава, просто няма шанс. Но сам казахте, че не е на всяка цена. Не е на всяка цена, но и в един момент, в който човек може да започне да отказва, според мен. Нали? Когато прохождаш и тръгваш, там компромисите са повече със сигурност. Аз имам щастието да не правя такива. Или поне не съм правил такива големи. А от самото начало ли си вярвахте, че сте добър актьор и че ставате за тази работа? Имахте ли самочувствие от самото начало? Не. Аз и сега нямам кой знае какво самочувствие. Да, щом се занимавам с 30 години, даже малко повече, и не съм правил нищо друго, значи се справям по някакъв начин, но оценяването на един актьор или въобще на една картина или на някакво музикално произведение е страшно субективно. Аз зато и казах, вие как, кога... Да, някъде мисля, че не съм толкова зле. Така бих се оценил. Важно ли е това да не се самозабравяш? Много е важно. Но и важно, разбира се, да имаш някаква цена. А вие как се опазихте от това самозабравяне, като не си вярвате до край? Не, той животът те подрежда.
просто... Намествате, когато изгледаш. Намествате, да. Понякога решиш, че се е случило нещо страхотно. Си много велик. И не, аз не съм го решавал, ако трябва да съм честен. Не, говоря за вас, принципно говоря да, за всеки. И виждам много примери такива. Що сега е много лесно. Сега се появяваш в черешката или в някакъв друг формат, да не изборяваме, и ти си звезда вече. За колко време? Ами, успееш да го сребриш по някакъв начин, с разни платформи и така нататък. И ако ставаш за това, можеш да се задържиш дълго време. Като едно време, когато нямаше телевизионни сериали, нямаше формати, се появяваш в някакъв филм, хората ходеха на кино, много трудно ставаше. Но като станеше, но като стане... Не мога да кажа, че кой знае какво се е случвало. Според мен в България има само един актьор, който може да се нарече кинозвезда, и това е Иван Иванов. Абсолютно. Това е... Защо мислите така? Така мисля, защото познавам го, приятели сме, макар че не сме се чували, виждали много време. Защото знам кариерата му. Знам по какъв начин се случи всичко. Как се случваше въпреки разни неща, защото така, тогава бяха други години просто. И хората наистина бяха луди по него. А характер или талантът трябва да е повече, когато говорим за актьорство и за това да успееш и да бъдеш звезда от ранга на Иван Иванов, според вас? Ими, талантът е... За да устоиш? Талантът е... Няма как да не го може и с това да се занимаваш. Труда също е... Та някой казва, теди колко си процента труд... 99,1% талант. Не смятам. Просто човек трябва да работи в това, което мисли, че е добър. Каталум кулиома сирей кума в Бетрам Шпито. Губернатор! Мади и лахти бълун ала наша! Есхат? Филма Страстите Христови, в което ви играете Пилат Понтийски, получи 3 номинации за Оскар. С бюджет 30 милиона, изкара 612. Защо не обичате да се връщате към този филм? Много са причините, поради които не се връща към този филм. Да, този филм изкара пари. Си има предвид, че това е религиозен филм. Той, мисля, че влезе в Гинес за това. Той не е така просто филм. Филм с религиозна тематика не е печелил такива пари. Но аз не гледам на пакта на религиозен филм, просто като на един добър филм. И не споделихте, защо не обичате да се връщате към този филм? Все пак, аз си мисля, че всеки актьор би започвал CV-то си с филм. Този филм е много ценен за мен. Благодарение на този филм много неща ми се случиха. И също така много неща не ми се случиха. Така че... имам и разни лични съображения да не говоря за този филм, наистина. Нужно ли е да си преживял едно състояние, за да можеш да го изиграеш по-автентично? Помага, сигурност. Помага. Но не вярвам много на... Така че това е... Много американски актьори го правят. Ако трябва да играят луд, те влизат в лудница за 2 месеца, нали, някакви такива неща. И аз много, много не вярвам в това. А не сте правили нищо специално, когато трябва да влезете в някоя роля? Не съм. Вие не обичате и когато някой каже, че се въплъщава и превъплъщава в даден образ? Това са страшни глупости. Добре, вие как го наричате? Работа? Работа, поставяш себе си в конкретните обстоятелства и реагираш максимално честно от името на героя. Но това не е превъплъщаване. Какво значи превъплъщаване? Това, ако един актьор всяка вечер играе различно представление, как се случва това нещо? Просто не се случва. Поставяш себе си в някакви обстоятелства и действаш от името на героя си. И винаги трябва да се отнасяш с симпатия към героя си. И винаги трябва да искаш да го оправдаеш. За да можеш да го изиграеш добре? Да, за да действаш от негово име.
дори да го оправдаеш тогава, когато е правил, не е направил нещо, което е така ужасяващо. Кой е първият човек, на когото споделяте? Независимо дали става въпрос за проект работен или за нещо, което ви се е случило в ежедневието. Ми, вероятно, първият човек е съпругата ми. Няма как тя да не разбере първа нещо, което се случва с мен. А какъв е вкусът на известността? Ми, не винаги особено приятно. Да, защото понякога искаш да седнеш някъде и да спиеш една бира без да мислиш за нищо, а се налага да така се усмихваш на някакви хора, може ли да се снимаме, може ли... Така, разбира се, е приятно, но понякога е в повече. По какво бихте искали да приличате на баща си? Отношението му към работата. Какво беше отношението му към работата? Като към Господ. И това е единственото нещо, по което се опитвам да приличам на него. Иначе, така, смятам, че съм доста различен. Много се радвахте, когато синът ви, Наум Шопов, записа медицина. Но не за дълго. Да. А днес той е един от най-разпознаваемите български млади актьори. Точно така. Стотици са последователите му в социалните мрежи. Него може да попитате за популярност и за... Да. А защо не искахте да се занимава с това? Защото знам какъв е пътя. Искахте да го предпазите от нещо? Не, аз не съм го... Нито съм го насочвал, нито съм го съветвал. Но в интервюта казахте, че много се радвате, че не е тръгнал по вашия път. Абсолютно. Бях страшно щастлив, когато той изведнъж обяви, че ще учи медицина. И... Така. Изучи я. Без специализация. И така. И се влезе в този сериал. Само защото е трудно ли? Само защото е трудна професия. Това ли беше причината? И това не е професия, която е особено удачна за България, по принцип. Има хора, които имат, на които им тръгва бързо, имат късмет. Но това е нещо, което е доста променливо. Ако трябва да му дадете един единствен съвет за работата, какъв ще бъде той? Няма да му дам нито един съвет. Защо? Освен ако не ме попита нещо. Аз съм му казал всичко, което мисля. Сега как гледате на тази негова работа? Подкрепяте го? Да. Радвам му се. Приемат ви в ФИТИС от третия път? Да. Как това се отрази на самочувствието ви и как не ви отказа? Аз бях решил, че кандидатствам за последен път. Третия път и професор Елка Михайлова ме взе в класа си. Всъщност, ако не беше професор Михайлова, аз щях да приключа още тогава. Добре, какво си мислихте, когато изкъсаха при първото и при второто кандидатстване? Ми, отиваш, явяваш се и не се случва. А план Б имахте ли? Не, нямах план Б. Може би... Около третата година бях започнал да си мисля за някакви неща. Ако и тази година не се случи, какво ще правя, но не съм имал план конкретно. Кое предопредели избора ви да станете актьор? Как го решихте? Ами, голямо значение имаше един филм, който заснех. Дишай, човече? Точно така.
ако този филм не се беше случил, аз още завършвам гимназия, ако не се беше случил този филм в този период, не съм сигурен. Но някак си... Осладиви се, и стана ви интересно, любопитно? Да, и така все пак беше и така най-малкото съпротивление. Не бях особено добър ученик. Не можех да блесна с някакви оценки, с които да кандидатствам някъде. Сменили сте много училища? Да. Защо? Не бях... Дисциплината ли не беше окей? Дисциплината не беше окей и бях... Не бях добър Бяхте ученик. Непокорен? Бунтар? Да, всичко това, но това са неща, с които не се гордея особо. И не искате да говорите за тях? Не съм направил нищо, което да е... с което да се гордея наистина. Освен, че смених доста училища и въобще доста трудно завърших. Споделяте, че режисьорът Иван Андонов е първият ви учител в киното. Mm-hmm. Бяхте ли добър негов ученик? Не мога да кажа. Само знам, че на него дължа много. Какво дължите? И отношението към професията. Той беше страшно взискателен. Страшно взискателен. И докато не получи това, което иска, не те оставя на мира. А можеш ли да изкара всичко от всеки актьор? Мисля, че да. Мисля, че да. Ще Иван е нещо изключително. Мислите ли, че режисьори от този ранг имат приемници? Някой, който ще бъде като тях? Не знам, поне аз до момента не съм срещал. Аз това имам предвид. Разпознавате ли? Не. Има много млади и кадърни режисьори, които сега с тези сериали работят доста и това е начин да се учат. Но не съм срещнал. Който напусне поле сражението, черпи враговете си с лукум. Арабска мъдрост. Гледай. Нито един кариес. Да. Нито един. Занаяти ли бе? Занаяти. Аре, беги. Бего ти, бей. Хубаво е, че ми каза истината. Кажи си цялата истината да ти олекне. Я, чакай. Абе, върти се около тебе една голяма работа. Аре, бегай. А защо не можеш да гледате филма вчера? Аз много филми не мога да гледам вече. А защо? Ами, първо съм го гледал сигурно 20 пъти. И така, предпочитам да си е моята представа за филма. Много ли сте критичен, когато гледате? Много. Много. И много рядко си казвам, тук беше окей. Динамичната стрелба е ваше хоби? Обичам да стрелям винаги на стрелбище, никога по животни. Имам фетиш към огнестрелното оръжие. Имате ли колекция? Да, имам оръжие. Стрелбата дава много. Начинът, по който се концентрираш и много... Умение трябва да притежаваш, за да бъдеш относително добър стрелец. Разтоварва ли ви? Да. Антистрес терапия? Особено, ако съм доволен, когато излизам от стрелбището, ако ми е било приятно. Да, иначе съм потиснат до края на деня. Точен стрелец ли сте? Относително добър. Кучетата? Винаги съм имал кучета. Откъде е тази любов към кучетата? Аз обичам всякакви животни, но кучето е нещо, което... По-добър приятел ли е от човека? В много отношения. Кучето няма да дойде, няма да те се подмажи и да те излъже никога.
Особено аз имам една немска овчарка и едно момиче, което прибрахме от улицата преди 3 години. Най-благодарните очи. Просто тя всеки ден ми благодари за това, че не е на улицата. И това няма кой да ти го даде друг като усещане. Какво ви усмихва днес? Малко неща. Даже не мога да се сети. А кое не ви се случи? Много неща не са ми се случили. Много неща бих направил по друг начин, ако мога да се върна назад. Кажете ми едно. Ами, нямаше да сменям толкова училища. Да, наистина. Колко училища сменихте? Не знам, 4 или 5. Това определя началото на живота на един млад човек. Много е важно. В тези години не беше толкова важно. Но сега е изключително важно. За какво благодарите всеки ден? Не мога да кажа, че съм много благодарен. Мислата ми е да, чета много често срещам в социална мрежа и ни благодарности за това, че човек се е събудил, че е жив, че вижда, че чува, че... Да, важно е това. Важно е това. Благодаря тогава, когато ми се е получило нещо добре. Тогава благодаря. А последния път, когато казахте благодаря? След премиерата в Хасково. Не може да мине по здравна каса, това са разходи. Това е все едно погребална агенция да изражда бебета, моля се. Искам те такава, каквато си днес, Дорис. Сигурен ли си? Абсолютно. Десетки роли в киното и в театъра, това ли е да си успял? Актьор. Успял е... Какво е вашето определение за успял актьор? В България успял актьор... Или оксиморон това? Бъркаме го с популярен актьор. Успелият човек е... Човек, който е спокоен за утрешния ден. Аз не познавам такъв актьор. Накъде според вас върви света? Има ли шанс с нашата цивилизация? Не съм сигурен. Не съм сигурен. Напоследък гледам как се вълнуват хората и около разни... Те са политически тези неща, те не са други. И се изумявам просто нещата, които чета. Какво имате предвид? Имам предвид тези вълнения около разни прайдове и така нататък. Това как пепеляшка е чернокожа. В смисъл, не върви на добре света според мен. Добре. Щастлив ли сте? Да, понякога съм щастлив. Какво си пожелавате от тук насетне? Здрави работа. Само това. Благодаря ви. Аз ви благодаря.